А иначе София е свикнала. Тя с месеци стоеше затворено Орлов мост. Не е толкова страшно, просто сегашните ни некоалиционни партньори не са свикнали с това. Законодателни промени, за да има по-справедливо разпределение на субсидиите, а не само... Всичко се решава в диалог. Всичко се решава в интерес на хората, в интерес на бранша, на секторите, на индустрията. Все още не съм чул икономическия министър. Търговските аташета какво правят. Това е огромен апарат, който стои и чака да парламентът да вземе решение. Политически ли е този протест? Се намесите ли с, примерно, така чисто парламентарски да направите връзката между управляващите и протестиращите? Ако го поискат, ще го направим. Имам аз знам, че всичко в тази страна, което е станало положително и добро, е станало с диалог. Между индустрия, производители. Така че със сигурност има и доза истина това, което казва и Денко. Въпросът е, че ние не гледаме на IT сектора или на който и да е друг сектор автомобилите, само техните. И това прави впечатление. Това ги дразни. Що? Пазарна икономика, всеки има право да направи каквото желае. След като си е платил данъците. Защо противопоставяте IT сектора на зърнопроизводителите? Защо противопоставяте IT сектора на зърнопроизводителите? Аз съм го противопоставил. Какво ще казахте? Какво казах? Защо не гледаме автомобилите на IT сектора, гледаме автомобилите на който и да е друг на IT сектора, ако искате на химическата промишленост, ако искате на туризма, ако искате на еди кой си. Просто това се набива в последните дни майбасите. И това ги дразни. И аз за това казвам, я да пробуваме кои сектори, какви коли имат тогава. Кое съм противопоставил? Аз не съм ли човека, който каза, щом така говорите, и виждам, знам защо, че IT сектор е мотора на българската икономика. Не ли ние махнахме таваните, не ли ние създадохме синята карта, не ли ние свършихме всичко в услуга на IT сектора? В предишния парламент. Става дума за това, така че, моля ви, не ми славите такива думи в устата. Благодаря. Господин Борисов, преди няколко дни Денков каза, че е готов с коалиционно споразумение, ще се предложи текст. Дали вече сте го видяли? Вчера заявих господин Борисов, че при ротацията евентуално може да има смяна на министри. Тъй като чуваме критики за икономическия министър и за министър на земеделието. Не, критики. Питам ги къде са. Питам ги какво правят, след като има проблем. Но това е март месец. И аз ги умолявам, след като и ние сме натиснали тези копчета да станат министри, да станат активни, да отидат се срещнат с хората, да решат проблемите. Ако има законодателна нужда от нещо, ние сме на среща, ще събереме подписи и го вкараме, още утре ще го решиме. Това казвам. Параша не иска диалог обаче. Моля? Параша не иска диалог, те не са отговорили. Това вече не го знам. А готов ли вече кмета на София, който трябва да обяви? Когато решиме, направим в централата представяне, ще го обявиме. Всеки ден да ме питат, няма да ви кажа, защото има по-важни неща от това за мен в момента. Кажете ли, каква е стратегията за това да го оставите за последно? Не. Какво стана с подписването на споразумение за управление между ГЕРБ и Продължаваме промяната? Еми то, тези динамични събития, ние не коалицията, което вече просто става смешно за хората. Защото не отговаря на истина. Ние по-реална коалиция няма как да бъде. За споразумението ви попитам. Ние нямаме, но се чувстваме отговорни, защото сме гласували за това, за да станат тези министри. На практика, да. Останали имаме не коалиция, пък това е коалиция.